бижу от манистата Lampwork. За целта ще си направим висулка и колие, като за висулката ще ни трябва приблизително толкова тел. Завиваме леко, за да може да сложим манистата без да изпадат, разбира се. Добавяме това манисто, 3 стъклени маниста, след което голямото, отново добавяме 3 стъклени маниста и, разбира се, завършваме с това черно Lampwork манисто. Отново огъваме, за да може след това да добавим към бижуто. Тази част и тази трябва, разбира се, да ги свържем, затова си отрязваме ето приблизително толкова тел, леко огъваме и разминаваме по този начин, след което огъваме допълнително, за да получим приблизително кръг. Огъваме и от двете страни, за да свържем ето така, за да свържем де-факто трите части от самото бижу, като тази и следващата, която ще направим. Свързваме ги, разбира се. Притискаме и отново свързваме с тази половина, която сме направили предварително. И разбира се, следващата половина ще ви покажа как да направите и вие. Притискаме така. Сега за следващата част ни трябва едно такова манисто. Отрязваме отново мъничко тел. Завиваме. Така. Слагаме манистото. Подравняваме. И отново добавяме и завиваме по този начин. Така. Добавяме към висулката и останалата част, като притискаме хубаво, за да може да затворим тази част и да не се разваля. Така, сега добавяме и следващата част от бижуто, като приблизително измерваме колко би могло да ни отиде, разбира се. Отрязваме, отново леко завиваме. И започваме да подреждаме останалите елементи, като
взимаме малко синьо манисто лампворк. След това добавяме тъмно синьото, за да може да са приблизително, разбира се, еднакви, тъй като са доста цветни. Ги съчетаваме по този начин. В тази пролетно синьо-зелена гама. Следвайки схемата, манисто, кръгло, квадратно и добавяйки тези маниста, правим ето този модул от бижуто, като отново огъваме така. Поставяме и тази част. Като отново свързваме модула към бижуто. Така. И затягаме. Така, получаваме ето тази схема на висулката и остава да направим тази част, която сега ще ви кажа как се получава. Разбира се, отново завиваме и започваме отново с манисто лампворк. Отброяваме 10 стъклени маниста. И добавяме отново. Отново 10. Отново манисто. Като преглеждаме приблизително как ще бъде. Отново слагаме 10. Добавяме отново такъв тип манисто и добавим още 25.
10, още 10 и последните 5. Това е краят на колието. Подравняваме и завиваме. Преди напълно да сме завили, поставяме закопчалката. Можете да я поставите по този начин или, разбира се, да добавите хълкичка и отново да поставите закопчалката. Въпрос на избор. Зависи вече от вашата идея и замисъл, как ще бъде по-удобно за вас. Свързваме и тази част. Като добавяме и хълкичка за закопчаването. Ето така. Притискаме. И закопчаваме нашето бижу, което, разбира се, вече е напълно готово. За да бъдем, разбира се, актуални, можем да си направим и една гривна, като отново сме отрязали този тип тел и решаваме какво ще нанижем на нея. Добавяме ето този тип маниста, които ще комбинираме за самата гривна. Така, започваме с малко синьо манисто тип лампворк. Добавяме три от манистата, след което добавяме черното манисто, отново добавяме 3 от манистата, след което добавяме синьото манисто, отново три сини маниста, черно манисто, отново три от манистата и за завършек ето този тип манисто. Подравняваме и завиваме. Това е основната част на самата гривна, която ще седи от тук. Вече с две хълкички ще свържем остатъка от гривната.
отрязваме. Приблизително сме решили точно колко може да бъде. Разбира се, по вашата ръка. Или отмервате с сантиметър допълнително колко точно ще ви бъде необходимо, за да изпълните целия кръг за гривната. И добавяте от сините стъклени маниста. Разбира се, може да бъде направен вариант с няколко халкички, които да са абсолютно еднакви и да може, в зависимост от броя, може да бъдат 3-4, да се коригира размера на гривната според желанието на вас или на човека, който ще я подарявате. Затова и не казвам бройка на сините маниста, тъй като това е много относително, зависи колко точно голяма ще решите да я правите вие. Обикновено се използват и стандартни размери между 16 и 18 сантиметра, но това вече смятам, че вие ще решите най-добре. Така, добавяме халкичка. Леко завиваме, за да оформим. Така, към нея добавяме закопчалката. Завиваме и стягаме по този начин. Пак казвам, може да сложите няколко халкички, за да регулирате размера. Свързваме останалата част. Ето по този начин и отново затягаме. Ето така. И добавяме гривната. Ето това е нашето завършено пролетно предложение.